15 факта за мускулите, които ще те изненадат. Първо, в човешкото тяло има над 600 мускула. Второ, мускулите съставляват около 40% от телесното ти тегло. Трето, най-силният мускул спрямо размера си е челюстният. Четвърто, най-големият мускул в тялото е седалищният. Пето, най-бързият мускул е този, който движи очите ти. Шесто, сърцето също е мускул и работи без почивка цял живот. Седмо, мускулите растат не по време на тренировка, а докато почиваш. Осмо, използваме мускулите в двойки. Един се свива, друг се отпуска. Девето, дори когато стоиш неподвижно, мускулите ти поддържат стойката. Десето, треперенето от студ генерира топлина чрез мускулни съкращения. Мускулната памет помага за бързо възстановяване, а мускулите горят калории дори в покой. Сърцето е най-издръжливо, а за една усмивка са ти нужни само 17 мускула. И накрая, без достатъчно протеин, мускулите не могат да се възстановят. Бонус. Мускулите помнят, върни се във форма по-бързо от всякога, последвай ни за още.